Като момче, Максим Венгеров не предполага, че един ден ще стигне със своята цигулка до световния музикален олимп. Той е единственото дете на Александър и Лариса Борисовни. Майката е ръководител на детски хор. Голямата й мечта е един ден синът й да свири на музикален инструмент. И Максим сбъдва нейната мечта, като започва да учи цигулка при Галина Турчанинова едва 5 годишен. На 10 Венгеро вече печели международното състезание за млади цигулари на Карл Липински и Хенрик Веяневски. През следващите 5 години той е ученик на Захар Броун. Кариерата на Максим Венгеров се развива с бързи темпове, печели международни конкурси и награди, сред тях и престижната Грами. През 1997 Венгеров стана първият класически музикант, поканен от УНИЦЕФ да бъде посланник на добра воля. Днес Максим Венгеров е един от най-скъпите класически музиканти. Преди дни той излезе на сцената на зала България със Софийската филхармония по диригентството на Найден Тодоров, за да свири Шостакович. Концерт, който българската публика дълго ще помни. Как се чувствате в тази странна ситуация от пандемията на COVID-19? Вече не е COVID-19, а 20 и 21. За жалост, годината беше много трудна за всички музиканти. Всеки е бил засегнат. Много, дори повечето концертни зали бяха затворени. Така че е цяло чудо, че се провеждат концерти тук в София. Както и в Монте Карло, където живея аз. И в Русия, където често изнасям концерти. Покрай целият този негативизъм около вируса има и позитивни страни, тъй като можем да сме със семействата си. Аз, например, никога не съм прекарвал толкова време с децата си, както тази година. Това беше абсолютно фантастично. Успях да изпълня най-важните си мечти през тази година, тъй като през нея свирих едва на шепа концерти. Работих върху уебсайта си, създадох уебсайт, за който досега през живота си просто нямах време. Затова тази година лично за мен беше фантастична. Разбира се, изключително съм благодарен и много се радвам да съм в София. Да свиря с Найден Тодоров, моят чудесен колега и приятел в Софийския филхармоничен оркестър. Как подреждате днес своите приоритети, личния живот и кариерата? Защото предполагам, не е лесно да си известен цигулар и да се занимаваш с семейните неща. Мисля, че трябва да си не само виртуоз с цигулката, но и в живота, заради балансирането между няколко професии, както е при мен. Защото не съм само цигулар, но и диригент, и учител. А съм и семейен човек, имам съпруга и две дъщери. Семейството наистина отнема много време. Въпрос на приоритети е, но ако наистина се фокусирате върху всичко, което правите, ако разполагате с концентрация и фокусирано внимание, примерно с децата, трябва да им отделяте пълно внимание. Същото е и с свирането на цигулка, дирижирането, преподаването, всичко в живота. Въпрос на приоритети е. Много е важно да разпределяте приоритетите на всички събития в живота. All the events in life is very important. Разкажете ми историята на тази цигулка. This is a very special violin played by... Това е много специална цигулка. На нея е свирил легендарният цигулар Кройцер. Изработена е от Антонио Страдивари през 1727 година. Тя не просто е прекрасно изобретена, но също така звучи превъзходно. Винаги я нося със себе си. Тя е мой колега и партньор в живота. Наричам я моята втора съпруга. The second wife, I call it. Какво е да си част от руската традиция? I've been very fortunate to study with best. Имах голямото щастие да уча от най-добрите учители от Русия, от Съветския съюз. Смятам се за късметлия, че продължавам най-великата руска традиция, още от времето на Леополд Ауер, на Столярски и хора като тях. Преди всичко имам велики източници от Санкт-Петербург, 75%, а 25% са от Москва. А съм роден в Новосибирск. Това е най-голямата мечта, която може да има един цигулар, един музикант изобщо. As a violinist, as a musician. How
Как успявате да балансирате традицията, вашето творчество, така че да успеете да се откроите? Традициите са важни за мен, тъй като следвам най-великата руска традиция. Но същевременно, ако вземете едно дърво, то има много разклонения. Аз съм един от клоните на дървото. И самия аз преподавам. Така че мисля, че всеки плод трябва да има собствен вкус. Така и един музикант трябва да има собствен, отчетлив глас. Това е много важно за нас. Чайковски или Стравински? Бих казал и двамата, и Чайковски, и Стравински. И бих добавил, че и Шостакович, и Прокофиев не трябва да се забравят. Моята собствена страст е към руските класици. И разбира се, отвъд тях. Обичам поравно Моцарт и Бетовен, Шуберт и виенските класици, Брамс, но страстта ми е към руските класици, тъй като идвам от Русия. Отгледан съм в Съветска Русия и имах възможността да пренеса тези чудесни преживявания навън, в Запада. Затова мисля, че мечтите ми вече са били изпълнени. Ти си щастлив, защото работиш с най-големите диригенти в света, като Ростропович, Зубин Мета, Байрон Бой. Кой от тях е най-добрият ментор за твоята кариера? Имах голям късмет още от 16 годишен, когато се запознах с много чудесни диригенти, като Ростропович и Беренбойм, Мазел, Мути. От всеки научих нещо. И наистина Ростропович стана мой ментор за 17 години. Записах общо известния репертуар с него. Всички концерти на Шостакович, Прокофиев, Чайковски, Стравински и други. За мен летвата, която исках да надскоча, винаги беше много висок. Защото самият Ростропович не просто е най-великият виолончелист, но и е чудесен диригент, композитор и феноменален учител. Затова за мен моето отношение към живота е много скромно, защото съм имал невероятни учители като Ростропович, а неговият учител е бил Шостакович, така че наистина съм имал голям късмет да се уча от него. Как се промени твой професионален живот, след като получи наградата Грами? За мен животът винаги е бил приключение. Живея от концерт на концерт и животът между тях. Всеки концерт е предизвикателство, среща с нова публика, учене на нова партитура или някакви лични предизвикателства. Така че когато публиката ме оцени, винаги е чудесно и окуражаващо, дава ми сила. И наистина, когато спечелих първата си награда Грами, бях на 22 и я спечелих с моя ментор, чудесният музикант маестро Ростропович. За мен беше много приятно да я спечеля, но разбира се, ние музикантите не живеем за да печелим награди. Живеем за музиката, защото това е нашият начин на живот. А ако хората оценяват изкуството ни, толкова по-добре. А как се чувстваш като баща, който слуша как свирят неговите дъщери? Не е ли малко странно за теб? Винаги казвам, че родителите трябва да стоят на страна от деца с голям талант, поради няколко причини. Ако не разбират много от музика, е опасно, тъй като се въвличаш в процеса и не знаеш какво да кажеш. Когато знаеш точно какво правят дъщерите ти и как трябва да се упражняват, това е дори по-опасно. Защото рискуваш да развалиш най-важното, да загубиш най-ценното. Връзката си на баща с дъщерите си. Никога не бих рискувал това. Ние търсим велики професионалисти, които да обучават дъщерите ни, а с жена ми просто наблюдаваме и организираме процеса. Правим всичко това възможно. Мисля, че дъщерите ни са ни благодарни, че не се месим в процеса на обучение. Оценяват свободата си и обичат музиката. И знаят, че е нужна дисциплина и че ние им я предоставяме. Трябва да се упражняват всеки ден и то с отдаденост и любов. И това, че са уморени, не е извинение. Знаят, че трябва дисциплина. They know it's a discipline.
Разкажи за един твой типичен ден, извън музиката, без цигулката, без студентите и без оркестъра. Събуждам се доста рано, за да помогна на жена си да приготви децата за училище. Събуждаме се, правим закуска, закусваме заедно. Жена ми и аз отиваме с децата до училище, оставяме ги. Навръщане от училище спортуваме, тичане, някой интересен спорт. След това започвам упражнения, проверявам си електронната поща, провеждам срещи на Zoom. Сега е така. След което редактирам някои записи от мастер-класове, които съм провеждал. Грижа се за компанията, върша много административна работа, обядвам. Посрещам дъщерите от училище. Забавляваме се с тях, излизаме на разходка и най-накрая се уверявам, че са готови за онлайн уроци с най-високото качество, което мисля, че е на разположение днес. Вие гледате най-доброто от преди обед. Ето какво остава да видите. Рая Пеева на гости на шоумена и имитатор Венци Мартинов, който кръстосва България с кемпер. Как предприемачът Калоян Георгиев превръща мечтите си в успешен бизнес?